Здравейте! С вас отново е нумеролог Розалия Скалбатис. Започвам нумероскопа с благодарност към всички за подкрепата и топлите пожелания. За по-детайлна лична информация контактите са под видеото в описанието. А сега няколко думи за февруари като цяло, след което съм ви подготвила отново забавна нумерологична прогноза според зодиакалния ви знак. Започваме! Февруари няма да е от най-лесните месеци. Представителите на целия зодиакален кръг ще трябва да каляват характера си и да се справят с житейски трудности, отколкото да си почиват. Но не всичко е толкова лошо, колкото може да изглежда на пръв поглед, защото ще е временно. Този месец е благоприятен за пътешествия. Туристическите пътувания, командировките и посещенията при роднини ще бъдат много успешни и ще помогнат за постигането на много от вашите цели или просто да си прекарате добре. През февруари, макар че е месец на влюбените и виното, нещата с романтиката ще са по-сложни. Почти на всички ще се наложи да направят временна пауза в отношенията. Но, както в началото споменах, това ще е за кратко. И за да не губя ценното ви време, преминавам конкретно към зодиите. Зодия Овен. Драги ми овни, дръжте се здраво! Февруари идва като снежна буря с малко лавина отгоре. Периодът ще бъде доста динамичен, но ще е трудно да се нарече стабилен за вас. Няма да ви е лесно да сдържате избухливата си природа, а конфликтите ще са на всяка крачка. Ще ви се струва, че всичко и всички са се наговорили да ви тестват търпението. А да бъдем честни, вашето търпение не е точно най-силната ви страна, нали? Постарайте се да контролирате емоциите си, в противен случай рискувате да загубите доверието и подкрепата на близък човек. На работното място нещата ще станат доста интересни. Ще се чудите как така задачите ви се множат, а заплатата си стои същата. Някой от колегите ви хитро прехвърля част от своя товар върху вас, но вие сте овен, борбени и упорити. Внимавайте обаче да не изпуснете нервите си и да не хвърлите оставка по средата на работния ден. Недоброжелателите ви само това чакат. Финансово не взимайте заеми, няма да ви е лесно да ги върнете. А ако някой ви предложи супер сделка, помислете добре. За вас има златно правило този месец. Ако нещо изглежда твърде хубаво, за да е истина, вероятно е измама. В любовният живот обаче февруари ви готви малки емоционални изненади. Ако сте необвързани, шансът да срещнете някого, който ще ви замае главата, е съвсем реален. Но не скачайте веднага с двата крака в този басейн. Първо проверете колко е дълбока водата. И сега най-добрата новина – здравето. Въпреки всички предизвикателства ще бъдете в отлична форма. Ще кипите от енергия, но не забравяйте да я насочите правилно. И така накратко. Първо, по-малко агресия, повече дипломатичност. Второ, не се връзвайте на евтини трикове. Трето, пазете се от финансови капани. И четвърто, останете в движение, физическо и емоционално. Този месец няма да ви глези, но вие, овни, никога не сте били фенове на лесните пътища, нали? Готови сте да покорите върхове, стига да не се разсеете по пътя с излишни драми. Февруари, освен друго, е месец на влюбените и виното. А вие кой от празниците избирате? Ще ми бъде интересно да споделите в коментар под видеото. Това беше нумероскопа от мен, Розалия Скалбатис, за месеца. Кратък като самия февруари, но се надявам да ви харесва забавният стил, с който ви го поднасям. Бих искала да чуя и вашето мнение. Очаквам винаги вашата подкрепа и енергообмен, които за мен са много ценни. А за вас, чрез бутона "Абонирай се", те са напълно безплатни. За допълнителна връзка информацията е под видеото в описанието. Благодаря ви, че бяхте тук. Зодия Телец.
Телци, готови ли сте за месец на големите промени? Според нумеролога ви чака буря от събития и в личния, и в професионалния живот. Всяко отложено задължение от преди сега ви принуждава да го свършите, но не се тревожете. Февруари ви дава зелена светлина за успех. Действайте! Любовният фронт също е обещаващ. Може би е време най-накрая да кажете на половинката си, че не сте толкова упорит, а по-скоро последователен. Само внимавайте с умората. Понякога е добре да си откраднете ден за почивка, за да не приличате на бик, който е бутнал цяла ограда, но е забравил защо. В работата ще ви наричат майстор на всички сделки. Онези от вас, които се занимават с право и юриспруденция, направо ще блеснат. Парите ще идват редовно, макар и не в чували. Нумероскопът обаче ви предупреждава, бъдете внимателни при шофиране и не забравяйте каската и предпазния колан. Рискът от инциденти през този месец е повишен. Февруари, освен друго, е месец на влюбените и виното. А вие кой от празниците избирате? Ще ми бъде интересно да споделите в коментар под видеото. Това беше нумероскопа от мен, Розалия Скал Батис, за месеца. Кратък като самия февруари, но се надявам да ви харесва забавният стил, с който ви го поднасям. Бих искала да чуя и вашето мнение. Очаквам винаги вашата подкрепа и енергообмен, които за мен са много ценни. А за вас, чрез бутона "Абонирай се", те са напълно безплатни. За допълнителна връзка информацията е под видеото в описанието. Благодаря ви, че бяхте тук. Зодия Близнаци. Скъпи близнаци, гответе се за нови запознанства и малко флирт, защото честно казано, февруари е вашият месец за социални мрежи и клюки. Нумерологът ви подсказва, че ще срещнете интересни хора и ще получите вдъхновение за нови идеи. Но да не стане така, че след мимолетна романтична авантюра да се озовете в списъка на лошите момчета и момичета. Затова по-добре се насочете към естетични удоволствия, посещаване на изложби, концерти и представления, за да развиете усет към красивото. На работното място бъдете спокойни. Шефът ще ви забележи и ще оцени таланта ви. Не се притеснявайте да помагате. По-добре е да споделите лаврите с колега, но правете всичко на време и качествено. А ако сте безработни, радвайте се. Предстои ви отлична оферта. Само не прекалявайте с приказките. Понякога е по-добре да оставите действията да говорят вместо вас. В семейният живот очаквайте хармония, но само ако можете компетентно да съчетавате кариерата, домакинските задължения и не забравяйте да се прибирате у дома на време. И носете шапка, докато свърши февруари. Нумероскопът е категоричен. Пазете се от настинки този месец. Февруари, освен друго, е месец на влюбените и виното. А вие кой от празниците избирате? Ще ми бъде интересно да споделите в коментар под видеото. Това беше нумероскопа от мен, Розалия Скал Батис, за месеца. Кратък като самия февруари, но се надявам да ви харесва забавният стил, с който ви го поднасям. Бих искала да чуя и вашето мнение. Очаквам винаги вашата подкрепа и енергообмен, които за мен са много ценни. А за вас, чрез бутона "Абонирай се", те са напълно безплатни. За допълнителна връзка информацията е под видеото в описанието. Благодаря ви, че бяхте тук. Зодия Рак. Скъпи ми рачета, отново имате късмет и влизате в ролята на любимци на нумеролога. През месец февруари целите ви ще се сбъдват сякаш с магическа пръчка. Няма да трябва да полагате практически никакви усилия, за да ги постигнете. Всичко, до което се докоснете, ще върви по план. Нови контакти? Разбира се. Мощни покровители? Готово.
Вселената ви обича и това личи. Но у дома – драма. Половинката ви ще се чувства пренебрегната. Изключете служебния телефон и заведете любимия човек на кино или разходка. В работата ви очаква сериозен успех, особено ако сте в интелектуалната сфера. Най-вероятно ще може да получите нова позиция или да докажете необходимостта от увеличение на заплатата. Само не се увличайте твърде много, както споменах преди малко, близките ви ще започнат да се оплакват, че телефонът ви е станал по-важен от тях. По отношение на здравето, един съвет от нумеролога. Не игнорирайте честите главоболия, защото понякога тялото подсказва важни неща. Февруари, освен друго, е месец на влюбените и виното. А вие кой от празниците избирате? Ще ми бъде интересно да споделите в коментар под видеото. Това беше нумероскопа от мен, Розалия Скалбатис, за месеца. Кратък като самия февруари, но се надявам да ви харесва забавният стил, с който ви го поднасям. Бих искала да чуя и вашето мнение. Очаквам винаги вашата подкрепа и енергообмен, които за мен са много ценни. А за вас, чрез бутона "Абонирай се", те са напълно безплатни. За допълнителна връзка информацията е под видеото в описанието. Благодаря ви, че бяхте тук. Зодия Лъв. Скъпи представители на знака Лъв, дръжте гривата си в готовност, защото този месец ще ви е нужна, за да прикривате изненаданите си физиономии. Февруари носи със себе си проблемни въпроси и ще изисква от вас да се владеете и бъдете търпеливи, особено в работата. Вместо фойерверки и овации ви чака усилен труд. Периода ще ви постави пред важно изпитание. Възможно е някой да ви ядоса сериозно, но вместо да влизате в конфликти, по-добре си поемете дълбоко въздух, защото ще ви наблюдават дали ще реагирате като царе или като капризни котенца. Важно е да запазите имиджа на непоклатим лидер, дори когато тайно си мечтаете да хвърлите всичко и да се разходите в джунглата. Но не прекалявайте с нарежданията, защото има и такива, които няма да оценят лъвския ви глас. Парите през месеца ще идват стабилно, но няма да са повече от очакваното. Не е време за рискови инвестиции. Нумероскопът съветва да се ограничите до практични покупки и да не харчите цялата си златна плячка наведнъж. Ще има време и за лукс, но сега е по-добре да пазите авуарите си за в бъдеще. Любовният живот ще ви подложат на тест за търпение. Половинката ви ще се сърди за всичко, затова спрете да се дразните за дреболии и изисквате постоянно внимание към кралската ви особа. Вместо това опитайте с усмивка и чар да парирате напрежението. Самотните лъвове ще имат повече успех. Могат да намерят нов приятел, който в крайна сметка ще се окаже въплъщение на романтичните им стремежи. Февруари, освен друго, е месец на влюбените и виното. А вие кой от празниците избирате? Ще ми бъде интересно да споделите в коментар под видеото. Това беше нумероскопа от мен, Розалия Скалбатис, за месеца. Кратък като самия февруари, но се надявам да ви харесва забавният стил, с който ви го поднасям. Бих искала да чуя и вашето мнение. Очаквам винаги вашата подкрепа и енергообмен, които за мен са много ценни. А за вас, чрез бутона "Абонирай се", те са напълно безплатни. За допълнителна връзка информацията е под видеото в описанието. Благодаря ви, че бяхте тук. Зодия Дева. Мили деви, февруари ще бъде месецът на перфекционизма ви и на всичко, което ще ви дразни. Престанете да чистите. Планирате, подреждате, а реалността ви разваля всичките схеми. На работа ще ви вкарат в поредния проект, който трябваше да е готов вчера. И нищо неочаквано.
Вие ще се окажете отново спасител на целият екип. Постоянно може да чувате: дай това на девата, тя ще го оправи. Бъдете спокойни, справяте се отлично, но не прекалявайте с геройствата. Нямате суперсили, колкото и да ви се иска. Просто спрете да се тревожите за всяка дреболия. Не всичко трябва да е перфектно, но мароскопът казва, че няма смисъл. Хаосът в живота ви през февруари ще е нещо нормално. Тези от вас, които работят в индустрията, ще бъдат най-щастливи. Възможно е неочаквано да получите голяма поръчка или да заминете на дълга командировка в чужбина. Не всичко е толкова розово с финансите. Голяма покупка, която отдавна сте искали да направите, ще трябва да бъде отложена. В личния живот ви чакат интересни моменти, но не се впускайте в излишни анализи. Не всеки въпрос има нужда от разнищване. За самотните от вас, които търсят идеалния партньор, съвета на нумеролога е да понамалите критериите. Никой не може да издържи 100 въпроса на първа среща. Относно здравето, предупрежденията на нумероскопа са за висок риск от заразяване с неприятни вируси, които могат да ви вкарат в леглото. Важното за февруари е да си поемете дъх. Светът няма да рухне, ако не подредите всичко по азбучен ред. Опитайте се да усетите духа на този зимен период. Ако ли не, може да се чувствате сякаш февруари никога не се е случвал. Този кратък месец ще отлети толкова бързо за вас, а все пак, освен друго, е месеца на влюбените и виното. Ще ми бъде интересно да споделите в коментар, а вие кой от празниците избирате? Това беше нумероскоп от мен, Розалия Скалбатис, за месеца. Кратък, като самият февруари, но надявам се да ви харесва забавният стил, с който ви го поднасям. Бих искала да разбера вашето мнение. Очаквам винаги вашата подкрепа и енергообмен, които за мен са много ценни, а за вас, чрез бутона "Абонирай се", са напълно безплатни. За допълнителна връзка, информацията е под видеото в описанието. Благодаря ви, че бяхте тук. Везни. През месеца ще сте като люлееща се везна. Един ден ще сте в хармония със света, а на другия в пълна бъркотия. Време е да се изправите пред най-голямото си предизвикателство – вземането на решения. Февруари няма да ви остави да се люшкате между за и против. Месеца ще иска отговори. В работата всичко ще върви гладко, но само ако се научите да казвате не на излишните ангажименти, защото не всеки заслужава вашата помощ. Добрата новина е, че може да спечелите важен съюзник, стига да сте достатъчно дипломатични. Съдбата ще е благосклонна към онези от вас, които се занимават с финанси и счетоводство. Има голяма вероятност вашите знания и опит да ви позволят да преминете на нова позиция с добра заплата. Не очаквайте обаче парични вливания още в началото на месеца. Възможно е дори повечето налични спестявания да се изхарчат за ремонт на автомобил или неочаквана подмяна на домакински уреди. В любовта драмата е близо. Единият партньор иска романтична вечер, а другият спокойствие. Един неправилен коментар и ще трябва да изглаждате отношенията с часове. Затова говорете по-малко, слушайте повече. И като съвет, не забравяйте да се погрижите и за себе си. Релаксираща вана с ароматни соли може да направи чудеса. А за да не се напрягате толкова, може да опитате и с леки физически упражнения, като плуване и йога. Февруари, освен друго, е месец на влюбените и виното. А вие кой от празниците избирате? Ще ми бъде интересно да споделите в коментар под видеото. Това беше нумероскопа от мен, Розалия Скалбатис, за месеца. Кратък като самия февруари, но се надявам да ви харесва забавният стил, с който ви го поднасям.
Бих искала да чуя и вашето мнение. Очаквам винаги вашата подкрепа и енергообмен, които за мен са много ценни. А за вас, чрез бутона "Абонирай се", те са напълно безплатни. За допълнителна връзка информацията е под видеото в описанието. Благодаря ви, че бяхте тук. Зодия Скорпион. Скорпиони, нумероскопът вещае месец пълен с интриги и изненади. Вашата мистериозна природа ще бъде на върха си, а хората около вас напълно объркани. Времето е идеално да блеснете с хитрините си, но не прекалявайте. На работата ще е бурно, особено ако сте се заели с нов проект. Може да претърпите промяна и в ръководството. Критиките ще валят, но Скорпион е воден знак и може да плува прекрасно и в най-студените води. Финансово през февруари ще имате достатъчно средства за планирани покупки, дори бъдете готови да помогнете на близък приятел, изпаднал в неочаквана ситуация. През най-краткия зимен месец на годината ще се чувствате изморени от суматохата и повишеното внимание, но обръщайки поглед към традиционните семейни ценности, ще е добре да си бъдете по-често у дома, а е възможно и да посрещате далечни роднини. Подобни събития ще ви са нужни и приятни. В любовта тук фойерверките са гарантирани. Стига да не прехвърлите драмата от офиса в къщи. Самотните скорпиони може да открият романтика, но внимавайте, не всеки, който се усмихва, е искрен. Съвета на нумероскопа за вас е да пестите енергия и избягвате токсични хора. Те ви отнемат от блясък. А нумеролога ви препоръчва да пожертвате ефективния си външен вид в полза на комфорта и топлината, за да не получите продължителна настинка. Февруари, освен друго, е месец на влюбените и виното. А вие кой от празниците избирате? Ще ми бъде интересно да споделите в коментар под видеото. Това беше нумероскопа от мен, Розалия Скалбатис, за месеца. Кратък като самия февруари, но се надявам да ви харесва забавният стил, с който ви го поднасям. Бих искала да чуя и вашето мнение. Очаквам винаги вашата подкрепа и енергообмен, които за мен са много ценни. А за вас, чрез бутона "Абонирай се", те са напълно безплатни. За допълнителна връзка информацията е под видеото в описанието. Благодаря ви, че бяхте тук. Зодия Стрелец. Скъпи стрелци, вашата неспокойна душа ще търси свобода, но реалността ще ви принуди да затегнете колана. Няма да се оттървете лесно от задължения. Дойде време, когато ще трябва да работите почти неуморно. През февруари ще трябва да се откажете от много удоволствия и празни забавления, за да се възползвате от всички предоставени възможности. Този месец ще бъде нов обрат в кариерата ви. На работата ще се наложи да покажете, че стрелите ви не са само шоу. Шефовете ще ви следят изкъсо, но няма страшно. Вие сте царе на импровизациите, а това винаги впечатлява. Погледнете по-внимателно новите си колеги. Напълно възможно е в екипа да се е присъединил скандалджия и интригант, способен да ви уреди изненада от това естество. В финансово отношение не се очакват промени. Всичко, което правите сега, ще бъде възнаградено малко по-късно, така че бъдете търпеливи. В любовта обаче внимавайте. Вечната ви откровенност може да звучи малко грубо. Не забравяйте, истината е злато, но поднесена с мек глас е диамант. Месецът е благоприятен за подобряване на семейните отношения. Вашата половинка ще ви окаже цялата възможна подкрепа, поемайки повечето домакински задължения.
Самотните стрелци едва ли ще си намерят партньор, но на хоризонта вече проблясват няколко интриги. До средата на месеца може да почувствате загуба на сили, затова отделяйте време за почивка и предварително подсилете организма с витамини. Дори и супергероите имат нужда от пауза. И моля, поне този месец не харчете всичко по екскурзии. Февруари, освен друго, е месец на влюбените и виното. А вие кой от празниците избирате? Ще ми бъде интересно да споделите в коментар под видеото. Това беше номероскопа от мен, Розалия Скал Батис, за месеца. Кратък като самия февруари, но се надявам да ви харесва забавният стил, с който ви го поднасям. Бих искала да чуя и вашето мнение. Очаквам винаги вашата подкрепа и енергообмен, които за мен са много ценни. А за вас, чрез бутона "Абонирай се", те са напълно безплатни. За допълнителна връзка информацията е под видеото в описанието. Благодаря ви, че бяхте тук. Зодия Козирог. Драги Козирог, номероскопът подсказва, че февруари ще е месец на конкурентни битки и вие ще сте в центъра на арената. Работата ще ви хвърли предизвикателства, но това е вашият любим спорт, нали? Горе главата и покажете на всички как се изкачват върхове. В офиса ще блеснете с организация и инат, като добрия стар Козирог. Само внимавайте с колегите, не всеки оценява подхода, аз знам всичко, вие сте ми екип. Между другото, този месец може да вземете и решение за радикална промяна на професията. Февруари ще бъде не по-малко положителен и от финансова гледна точка, но само ако не се поддадете на изкушението да похарчите всичките си трудно спечелени пари за ненужни покупки. В личния живот ви очакват промени към по-добро. В любовта като че ли всичко е спокойно. Ако не настоявате вашия партньор да следва плановете ви до секундата. Все пак малко свобода няма да навреди. Това е любов, а не мениджърски проект. Семейните от вас ще могат да прекарват повече време със своите деца и половинката си, а необвързаните най-после ще могат да намерят спокоен пристан. И това може да завърши със сватба. В здравно отношение слабото място през февруари са долните крайници. Избягвайте спортни дейности, криещи риск от травми и изключително големи натоварвания. Февруари, освен друго, е месец на влюбените и виното. А вие кой от празниците избирате? Ще ми бъде интересно да споделите в коментар под видеото. Това беше номероскопа от мен, Розалия Скал Батис, за месеца. Кратък като самия февруари, но се надявам да ви харесва забавният стил, с който ви го поднасям. Бих искала да чуя и вашето мнение. Очаквам винаги вашата подкрепа и енергообмен, които за мен са много ценни. А за вас, чрез бутона "Абонирай се", те са напълно безплатни. За допълнителна връзка информацията е под видеото в описанието. Благодаря ви, че бяхте тук. Зодия Водолей. Скъпи Водолей, глобално това е вашата силна година. Дойде и вашият месец. С пожелания за здраве и неспирен устрем на креативната ви личност към иновативни идеи и прогрес. Честити ви рождени дни! Именно това предрича номероскопа ви за февруари. Месец на експерименти и точно това ви трябва. Идеите ви ще извират като фонтан, но внимавайте да не изпръскате всички наоколо с гениалните си хрумвания. Месецът ще бъде доста благоприятен за водолеите, занимаващи се с бизнес. Бизнесът ще върви нагоре, ако не пестите енергия и инвестиции. Бъдете обаче не толкова многословни, за да не се провалят внимателно обмислените ви планове от таен недоброжелател.
Нумеролога ви подсказва да погледнете по-отблизо на вашето обкръжение, защото е възможно този завистлив човек да е някой, когото отдавна смятате за свой близък приятел. Семейната сфера ще се характеризира с сложни и дори до някъде обтегнати отношения. Помислете как и с какво може да сте обидили половинката си в миналото и се пробвайте да се поправите. Или опитайте да не обсъждате космически теории по време на романтични вечери. Това беше в рамките на шегата, разбира се. Любовта за необвързаните обаче ще е като научно откритие, непредсказуема и вълнуваща. Ако сте свободни, може да срещнете някой толкова странен, че ще ви изглежда идеален. Въздържайте се все пак от непрестанна смяна на партньорите, за да не повлияе това на репутацията ви. Що се отнася до здравето, нумеролога ви съветва: пазете се от настинки, за да не ви се наложи най-накрая да пиете чай с лимон и стоите вкъщи, вместо да реализирате плановете за световно господство. Февруари, освен друго, е месец на влюбените и виното. А вие кой от празниците избирате? Ще ми бъде интересно да споделите в коментар под видеото. Това беше нумероскопа от мен, Розалия Скал Батис, за месеца. Кратък като самия февруари, но се надявам да ви харесва забавният стил, с който ви го поднасям. Бих искала да чуя и вашето мнение. Очаквам винаги вашата подкрепа и енергообмен, които за мен са много ценни. А за вас, чрез бутона "Абонирай се", те са напълно безплатни. За допълнителна връзка информацията е под видеото в описанието. Благодаря ви, че бяхте тук. Зодия Риби. Рибки. Февруари ще ви потопи в океан от емоции, а нумерологът ви подсказва: внимавайте да не се удавите. Вълните на настроението ще са високи, но помнете, че вие сте родени пловци. Този месец вероятно ще се изправите пред голямо изкушение и ще искате да се потопите в меланхолично съзерцание. Но времето за тихо забавление все още не е дошло. Февруари ще изисква от вас отново и отново трудови подвизи и упоритост. Не се притеснявайте. Около вас има много верни приятели, които винаги ще ви се притекат на помощ в такива моменти. Работата ще върви плавно, ако не се захващате за всичко едновременно. Разделете задачите и не приемайте чужди отговорности. Не сте единствените спасители в офиса. Освен това, през вторият месец от годината финансите ще ви позволят да направите няколко важни покупки. Но не бъдете егоисти, не забравяйте да обсъдите това с половинката си. Така или иначе, през февруари в енергията на любовта знака Риби ще блеснат с романтика. Обвързаните от вас ще се превърнат в поети, а свободните и неангажирани с връзка ще омагьосват с чар, но ще си останат в свободно плуване. И то единствено поради нежеланието си да поемат инициатива. Въпреки това, при среща не се надявайте, че някой ще прочете мислите ви, а споделяйте ясно мечтите и желанията си. Натрупаната по-рано енергия ще ви позволи да преживеете последния месец на зимата без сериозни заболявания. Какво по-хубаво от това? Февруари, освен друго, е месец на влюбените и виното. А вие кой от празниците избирате? Ще ми бъде интересно да споделите в коментар под видеото. Това беше нумероскопа от мен, Розалия Скал Батис, за месеца. Кратък като самия февруари, но се надявам да ви харесва забавният стил, с който ви го поднасям. Бих искала да чуя и вашето мнение. Очаквам винаги вашата подкрепа и енергообмен, които за мен са много ценни. А за вас, чрез бутона "Абонирай се", те са напълно безплатни. За допълнителна връзка информацията е под видеото в описанието. Благодаря ви, че бяхте тук. До скоро!